Здравейте! Аз съм Зара, а вие гледате Music Space TV. Кой е до мен? Сега ще ви кажем. Ето го DJ Raybon, който е избран за най-добрия селектор на 2012. Любим селектор. Добре, най-любим селектор на 2012. Кажи ни, това е цаката да станеш най-любим DJ. Ами да накараш много хора да те обичат и да гласуват за тебе и така. Каква е тактиката да засилиш купона точно когато трябва? Как усещаш какво искат да чуят хората? Не знам, на късмет. На късмет се получава всеки път. За сега всичко върви много добре. И да се надяваме, че ще е така. Няма тайни. Всичко се вижда. Искам да питам откъде идва псевдонима ти? Има много версии по този въпрос. Едното е, че Рей на испанския крал. Оттам Бон от Бончо. Също е ангажирано с Рей Чарлз и разни други неща. А да те попитам, как се запали по диджейството, кога започна да се занимаваш? Запалих се благодарение на DJ Станчо, Sniper Records, Sniper Family, до живот и така. Той ми показа. Аз имах желание да ходя на курсове, той каза, знаеш ли английски? Аз му казах да. Вика, ми ще направим нещата тогава. Значи, за да станеш диджей, си иска знаеш английски, да познаеш Станчо. Други варианти няма ли? Сигурно имам, а не ги знае. Добре, ти пускаш главно хип-хоп. Това е любимата ти музика. Кои са любимите ти български изпълнители? Всички български изпълнители са ми любими. Много им се радвам на всичките. Да продължават така и те да поддържат диджеите. Да правят колаборации с тях и така. Нямам конкретно, не участвам в никакви спорове. Ево на всички, които работят. Започва отново лек... Слимарата ми е в момента фаворит като изпълнител. Слим. И всички от Снайпер. Добре, пожелаваме ти една много успешна 2013 година. Да ни кажеш само какво да очакват хората от теб. Ами от мене да очакват партията спам във Фейсбук за всички, които са абонирани. И само хубави неща и хубави емоции. Благодаря ти много, вие гледахте Music Space TV.